На среща с директорите на столичните болници и спешна помощ, министърът на здравеопазването обсъди готовността на системата в началото на петата вълна на коронавируса. На базата на данните, които ние вече имаме натрупани в Националната здравна информационна система, се прави математическо моделиране и опит за прогнозиране на това как ще протече тази вълна. На практика за нас е много важно и заетостта на леглата, не само в момента, но колко продължително са заетите, какви са възможностите да се увеличи тяхната бройка, както и наличността на медицинския персонал. В момента в столицата няма болници, които да са на 100% пълни. Ако има запълнени легла, те са на базата на разкритите за момент, но всяка една от болниците, които присъстваха тук, декларираха, че имат достатъчно капацитет за легла и възможност да отделят персонал. И от Пирогов успокоиха, че за сега имат свободни легла. В момента е спокойно. Има свободни легла, и реанимационни има свободни, има свободни за неинтензивни легла, но това е нещо, което е много динамично. И са готови при нужда да преструктурират. Няма болница, която да има достатъчно медицински персонал. Ако ви отговоря имаме, значи да ви излъжа. От едни сектори прехвърляме съответно медицински персонал в COVID секторите. Заради високата заболеваемост в Добрич предприемат нови мерки. Отменят се всички общински мероприятия с струпване на хора. Ще се извършват проверки за контрола в болниците, детските градини, търговските обекти и заведенията. Днес стана ясно и че е прекратена процедурата за закупуване на 12 милиона и половина щадящи тестове за учениците. Причината е извършена от дирекция вътрешен одит, проверка, в която са констатирани пропуски при организацията на процедура. До края на седмицата Министерство на здравеопазването ще публикува нова покана за закупуване на необходимото количество тестове.